Казвам се Станимира Георгиева, съм от Пловдив. Нали знаете, най-доброто нещо е препоръката. Моя приятелка от Стара Загора ми препоръча точно тази клиника и аз изобщо не съжалявам за избора си. Получавам най-доброто качество, поне за мен е така в България. Изключителни професионалисти, много сърцати, много любезни, а чистотата е на ниво, така че всичко, което ми прави впечатление, е в тази клиника. Различна е класата. А вие имате класа. От сърце препоръчвам клиниката. Наистина това е най-доброто, което съм срещала. А ние работим с много хора и имам обратна връзка. За мен грижата за денталното ми здраве е изключително важна. Така че мисля, че съм на правилното място.